Беше 25 декември, сутринта още ухаеше на канела и борови иглички. В ръцете си държах чаша кафе, а в главата си, онова уютно усещане, че всичко е наред. Поне така си мислех. Тя влезе в хола с усмивка, но не онази топла, която помнех от преди години. В ръцете й имаше червена папка. Весела Коледа, каза и ми я подаде. Не беше подарък. Беше папка с документи за развод. Не мисля, че си много добър за мен. Каза спокойно, почти любезно. Сякаш ми връчва покана за вечеря, а не края на общия ни живот. В този момент забелязах, че въгъла, зад елхата, телефонът й светеше, входящо съобщение от майка й, час по-късно в кухнята вече беше пълно. Роднините й бяха дошли за празничния обяд. Сестра й ме гледаше така, сякаш току-що бях пуснат от затвора и се опитвах да се скрия сред приличните хора. Баща й си сипа уиски и вдигна тост за новото начало. Никой не уточни чие, аз седях на стола до елхата, с документите в ръце, и се чудех дали да се смея или да плача. Във въздуха имаше смесица от мирис на печена пуйка и задоволство. Задоволството беше тяхно, след обяда, когато чашите бяха празни, а смехът, силен и шумен, аз взех палтото си. Никой не забеляза. Или се престориха, че не забелязват. Излязох на улицата, където лек сняг започваше да покрива тротуара. Хора с пълни торби и усмивки се прибираха при близките си. Аз вървях без посока, минах покрай витрина с коледен надпис «Всичко, от което имаш нужда, е любов». Замръзнах за секунда, после се усмихнах. Може би беше вярно. Но понякога любовта, от която имаш нужда, е твоята собствена, не нечия чужда. Прибрах се в малкия си апартамент часове по-късно. С бутилка вино и пица от кварталната фурна. Седнах на дивана, пуснах стар филм и за първи път от месеци усетих тишината като нещо добро. Коледа беше свършила. Подаръците бяха разпределени. Аз бях получил свободата си, без панделка, но може би точно това беше най-ценният подарък.